съм Венелин Motionless и в днешния клип ще ви покажа как да видите кой е разглеждал вашия Facebook профил. И нека започваме. Отивате във Facebook. След това отивате във вашия профил. На празното място натискате десен бутон и след това избирате преглед на изходния код на страницата. Чакаме да зареди. След като зареди, натискате Ctrl и F и изписвате Chat Ordered List. След като го изпишете, избирате 2 от 4 и натискате Enter. Давате малко нагоре и търсите тези кодове само с цифри. Избирате един от тези кодове без тирето и нулата, копирате и след това изтривате това, което съм подчертал и поставяте. И така виждате кой е разглеждал вашия Facebook профил. Надявам се клипа да ви е харесал, да е бил полезен и ако е така, моля да харесате и да се абонирате за канала. До скоро!